Айде, за второ играеш, май. За второ ли играеш? Нищо, смачки. Катамин 2, Калуян Йосифов, Олимпия 2005, Кристиан Лазаров, респект. Катамин 2 да излиза Виктор Пепов, Кодокан Пазарджик и Комитене Хасково. Ставай, бе, Влади! Давай, Влади, върти го! Браво, супер си! Победител Величко Кирев, Арена Спорт Пловдив. Айдите! Come on.